хората, които взимат решения, Народно събрание, Министерски съвет, би трябвало законите, след които са приети, да важат за всички. А не за едни да може, за други да не може. Не може едни да влезат в затворите, други да се разкарват и да се като бейове и с големи джипове и с различни автомобили модерни, които са тежки и много бързи. Ето случая нашия. Не съм убеден, че шофьора дори е разбрал, че е убил детето. А го е разбрал в последния момент, когато вече всичко е било приключено. Защото това е модерен автомобил, карал е с 140 км в час, най-малко 10-15 метра има спирачен път, даже по-малко. И мало е възможност да реагира и да предотврати това нарушение. И това престъпление, което за мен е тежко престъпление. Още веднъж, приятели, благодаря ви.